Ами, точно аз се казвам Вяра, на на 25 25 години. Работя на Съвета на Мария в София, нашия град. По принцип аз съм там от 4 години съм там. И първата цел беше, че докато ме приеха там, бях толкова щастлива, че пълно знаех, че сега ще си намеря нови приятели и нови хора, които аз ще се срещна. И първото таре беше кухня в немият център и там правяме кекс, баница, кокопийки и мия масите за за обяда и след това слагам прибори, чаша за вода и правяме по забития кетеринг. Правя самици, сладки, хапки и точно това ми е моята работа там. Моята група е Аба, Мама Мия и аз съм фен на тях, защото аз много искам да се позная с други нови групи в вашия свят. Тук искам да бъда фена от тези групи и да видя какво се случва точно в Холандия и аз да пея този вояз. И това ми е моята цел, да помагам на хора и да помагам. Те имат нужда от мене в фондантата. Ако някой е сам трябва да му помогна. Без една причина, която аз мога да ви помогна. Средства ми, че има хора, които пеят най-хубаво. Аз съм фен на Ния Петрова в Невия център. Тя пее хубави песни, аз съм ми я чувала хиляда пъти как пее. И кефе ми всичките дискотеки, които аз съм била в Нью Йорк, Париж, на всякъде, които аз съм била. И това от мен. До вечера искам да видя всички хора, които пеят при този стерофал, да се позная с тях и да бъда фен по тия групи и да бъда щастлива, че съм тук и ви благодаря за поканата, за която той човек, който е воин, много съм му благодарна, че той ни покани тук да
представяме този проект и много ви благодаря, че исках ето тая места да ми се случи най-вече и ви благодаря и най-напред да благодаря на Воин, че той си от Черногория, той успя да направи това нещо и съм му благодарна. Маси за всичко това, което ми се случва и ви благодаря.